И така, здравейте потребители на YouTube. Аз съм Дракон 376. Да, тук при мен е Little Dark Crew, ако не се чува. Не знам защо така ми лаги. И сега ще убием това чудо мисте. О, ротен плеш! Бати, бе! Я се качи на едно дърво и скочи и кажи във въздуха, кажи I believe I can fly. Аз знам го това. Бре, от лак дори май не му. Андрей го. Няма. Аре, бе. Не. И да, сега ще ви заведа до моята епична къщичка. Хора, I believe I can fly. Това е моята къща! Ще си покажа как съм се развил. Ще поздравям за малко и правя какъв. И така, сега да видим дали ще мога да се отворя често. Ей, мога. Да, това са моите неща. Базикам, това са булшит. Това са моите неща. Спри! Ще се затворя. Тук са ми по-ушки. Смисъл, не са по-ушки. Тук имам за спирит. Сървъра лагна. И след малко завършвам като unlock. Окей, и отново сме тук. Аз съм Дракон 376, тук при мен е Little Darky Crew. Little Darky Crew. Не мога да се отворя честа, бе, брат! Ама като ти Team Fortress ли играеш? Това са ми нещата. Добре, 15 фупаса, не ме интересува, че си показвам координатите. Това не е важно, защото имам резиденция. Трябва ли fucking motherfucker? От лак, брат, не мога да играя. Спри. 3 фупаса! Какво става с този бандикама? Първият път, като го снимах, не лагиш. Не лагиш. Сега забива като гъс. Ето, 15 фупаса. 12. Нищо. Това е моята фермичка. Имам 2,60. Трябва да имам 5,80. Не знам, що така. Явно не са ми пристигнали пачките от пощенската кутия. Не, базикам се. Това е Майнкрафт. Да, пак не мога да това е чисто. А това е... И така, отново сме тук. Тук ли си? Да ви се похваля. Днес ми падна сърче. Бах ти лага. Колко е клипа? 4 минути бътала.
Не знам защо така ми лаги 6 FPS. Ще питам един приятел как да се оправя нещата и ще... Не, гледай, 5 FPS. Сървъра не е PvP. Ще позирам за малко клипа за 15 път и когато се оправя лага, ще дойде или няма го оправя. И така, отново сме тук. И пак ми почна лага. Вече! Не знам. Тук ли си? Само да видя нещо. И така, само сме сами този път. И не знам защо вадя толкова малко FPS, когато снимам с бандикам. Ако някой може да ми помогне, моля. Да, вижте, не може да се отворя често от лак. Трябва постоянно да релогвам така или понеквам. И няма смисъл, мисля. И не знам. Оправяме се. Аз довърша клипа. То няма да го довършвам, ако искате. Съжалявам за този клип, но трябва да кача нещо и да